Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Карисмот Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И искам да ви кажа, че има малко промяна в плана. Днес стримът ще започне в 20.00, тъй като отмениха търсенето на съкровище или там каквото беше за няколко дни по-напред и това не зависи от мен. Така че ще започнем в 20.00 и може би ще продължим до по-късно вечерта, така че ако ви се гледа, линк ще има долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Сигурно даже ще ти вигнат съдби на кръстопът да те снимат. 18 годишен се държи ужасно със своите родители. Първият случай на лошо държание, което е забелязано, е когато той иска да направи клип за YouTube, но майка му се опитва да влезе и да постира. Той грубо изкарва майка си с викове. О! Изкарва! Ти, смисъл е, бати викането, що ме изкарваш с вик? Бегай! Е, мизерник, гадна мамечка ти е мъс! Брат! На third person съм и всеки път забравям, че всъщност не съм толкова нисък. Мисля, че ще си мина преспокойно под скапаната гаражна врата. Тотали Нуб ми даде 569 точки. Ловче за теб мен. Не ми дадеха 15 точки и не видях кой. Перото е точно до мен, обаче чакай, аз тръгвам на другата страна. Директно се качвам. А, има кучешка колиба. Това чак сега го забелязах. Дървената къщичка. А, ти си. Там съм. И съм на покрива. Чакай, как се качваше горе? Чакай, ама то по тия листа може да се ходи? Можеш, не само... Аз съм забравил! Здрасти, Шадлер. Чакай, ама перото да не се качи! А брат, не помня как се качвах. То мога да се качи и там. Ето така... Опа, аз се качих тука! А, виж го стичи! Ама ти къде си? Като лист на въшка е, брат! Къде си? На един ъгъл, чакай, това ти ли си? Ето те. А, това ти ли си видяхте? Ще се пребиеш. Възе, не мога да дойда. Просто скочи насам. Още някой ми даре 200 точки. Възе, ако умра заради тебе ще те смажа. А от тук има ли листо? Не. От тук няма листо. А има едно външно. Ама това е невъзможно да се качиш там май. Бе, кажи ми ти как го мина това. Леко встрани. Здравей малко стичи. Здравей, стигнах. Айде, ще си правим парти. Виж, две топчета и три стичета. Ама, чакай. Тотали Нуб още 1111 точки. Ловче за теб мен. Да си купуват смаляване. Стига и аз искам. То това педо не знае какво прави. Виж го, това там топчак е взел знак стоп. Като близалка е. Искаш ли да подариме тоя знак, искаш ли да подариме знака стоп на педо? Да го ближе. Ти ли скочи? Аз ще скочам, така да, аз скачам. Хайде да скочим. Така. Аз чакай ме. Дай ми близалката, бе! Дай ми близалката! Стой са, пусни. Къде отиде? Не нарушавай пътната установка, стои знака стоп, остави го на място. Не искам да го дам на педо, това е близалка. Дайте ми го, това е моето. Брат, знаеш как ще я захапе? А, чакай. Ето го! Ама той перото отстрани и ни гледа, той е АФК! А не, не, движи се! Мръдна! Дай му близалката! Е! Педо, спри! Стоп! Стоп! О, майка ти мизерник! Ти си като полицай! Аз съм мъртъв. Знак стоп! А така, палка! Браво бе, той успя да го спре. Спряхме педо за проверка, ама то се оказа бандит и ти прегази. Мерси за заглавието, спрях педо за проверка. Но това и аз мислях да си го напиша, затова го казах. Спри! Полицай, стичите, спира! Спри, бе! Беги! Ама той е много хитър, той е! Прави се на ударен и като го приближат... Ням! Хареса ми как само мен ме уби, а не още една. А, уби още някой човек. Опа! Мане, как го счупи! Много е добър. Шама захапи, стой! Те не може да играе. Да, топиш не може да играе. Намери някаква жена във ъгъла. Гони ме!
Мале. Ще те убие или няма да те убие? Накълца ги! Той да тича не може. И той ги уби, защото те се завряха в него, брат, а не защото той ги е убил. Виж! Мале и се казва Сандвич. Ми то нормално, то помито се разбира колко е некадърен. И той пич убил 9 човека, другия убил 8, смятай! Той уби 9 човека с стоене тук. Усещаш ли го и ти? Не, аз съм Хагри. Е, точно до мен е, брат, точно до мен! Васе, ела на тавана. Чай, сърби му окото. Време нямам. Моля, взема шапката на Снежа, човек. Аз взех я! Откраднах му шапката. Стой, монстър, имам шапка за теб. Подарък. Васе, ела на тавана. Чай, че ми бъгва. Чакай малко, аз съм дядо Коледа и ще ви донеса подаръци. Той ми открадна шапката! Бягай нагоре. Ето дядо Коледа, качи се на шинята веднага. Стой, нали си на покрива, бе? На тавана или? Бързо. Маса на тавана! Жив ли си? Тай, къде си крие? Олеле, майко. Жив съм, горе долу гледам. Ела зад къщата, отзад при тия сладките близялки. Чакай. Сладките близялки. Аз ти нося подарък, ама... Ела! Мале, как бъгва, няма, оставам ти го тук, си го вземеш после. Ела, веднага! Идвам! Продължително, нямаш избор. Чакай. Отзад има една стълба, която да скачиш догоре. Така? А, е, отдолу ли си? Да. Това не си ти. Аз съм, ето те, дебелак. Видях ти патката отдолу. Това са само лични неща, не дей. Сега аз съм бай ти Коледа. Аз не съм дядо Коледа, аз съм бай Коледа. Бай Коледа, аз се качи върху шината, за толкова съм дебел. Мали! Веднага да си ми е ленче. Айде, стича ленчета ще сме. Трансформирай се в елен или... Не знам, има ли еленски нещо такова поне? Не знам, чакай. Е, виж, то става за елен, виж му лицето. Стой малко, стой да ти направя курицата. Е така. Айде. Така. Имам идея, аз ще я направя. Кое ще ми направиш? Аз ще ти направя курицата. Олее! Няма да има подаръци за тебе, гадна мечка! Остави децата на мира! Знам, че мечка... Ще викна от родителски контрол или там... Социалните или който трябва, не знам. Веднага слез долу отпред... Чакай, аз съм зад него. Опа, какъв скок! Ела пред сградата. Сгази го. Бързо. Къде си, бе? Пред сградата, ела, отпред. Ама перото е горе и ще дойде към теб. Кръстенката ми даре 500 точки и лов за тебе, мен. Искам да си качу върху това, ама не мога. Добре, аз се махам. Снежният човек стана грозен без шапка. Здрасти, монстъре. Майко, как не ме видя? Защо скапаната мечка не успя да скочи? Па! Давай нагоре! Гони момичето! Монстре! Имам идея къде да се качим! Кажи. Плас! Тази година дядо Коледа ще ви подари екскурзия до Северния полюс. Монстре, ела отзад да видиш къде се качих! Отзад? Виж ме! Не! Брат, толкова е грамаден, че не можа да го изконтролирам и не виждах нищо. А, виж, Васе... Нали знаеш, че тук само от покрива му ме хване? Ела тук, аз съм уверен дядо Коледа. О, ще ми продаш една биричка, я дай! Нищо, че не пия! Дай сок! А така, мерси! Лок! Не бе, ето ти биричка! Педо идва! Идва да си купи нещо от теб! Ела да ти вземеш биричката! Аз тук малко го обърках. Ама все още е зад мен! Абе няма да взимам нищо, гони ме мечка, изнасилвач! Помощ! Стъкнах! Брат, въпреки че му... Не съм я затворил! Гад! Типа как се заклещи, бе, свиня? В хладилника се заклещи! Валя? Пак го придърпвам в хладилника. Помощ! Това е твоята любов! Измъкнях се, верно. Момчил ми даде 569 точки! Ловче за теб! Брат, трябва ли да говориш, бе, като умреш, умри, бе! И не говори! Ама разбира се, пак няма да съм. Ясно, бе, брат. Добре, кръстенката е за втори път. Да, всички са за втори път. Той преди има 9 убийства. Брат, влизай бързо в къщата, влизай бързо, отвън не ни върви. Ама не знам откъде пък да вляза сега. Влез и ела на втория етаж. Чакай, това ти ли си?
Така. Не, разбира се, това е толкова. На втория етаж да си изберем стая и това с бебе ще си го взема с мен, ще си го. Ще се грижа, осинових си бебето току-що. Добре, влизам, стой, стой, сега ще вляза. Влизам в къща. Може да не бързо, че се заклещих. Отклещих се. Вляз, брат, бебето си бе. Ще ти го докарам, няма да умра. Няма да умра. Не знаеш коя стая съм. Левка. Не. Няма да снимам на педо, никога няма да снимам на скапаното педо, човек. То като не пуснат единствено и само паралакса с няма да вляза вътре. Ох. Чакай сега. Тука тия куфари. Бебе, изнасяме се за чужбина. Тука не бива. Чакай, ето ти близалка. Лапай. Аз иска нека. Ами, не съм. Опа. Така, какво друго мога да сложа, бе? За да се подготвя. За да се подготвя за напускане от тази къща. Така, бебе, ето ти и сокче. Също не е сокче, ако искаш мога да ти го напълна с мляко. Има и кола, искаш ли? Да си с увреден черен дроп още от малко. Хайде пи кола, така. Искаш и компютър, айде и компютър. Да те болят очите, ето така. Аз май го погребах това, бебе. Горкичкото. Така. Аз като ти казвам, че на втория етаж никой не влиза, не те лъжа, брат. Някой се опита да отвори? Не! Бебе! Уби ме! Бебето е живо обаче! Скрито е добре! Брат, за малко ще я си измъкна. Ако бях затрупал още малко... А, не съм бе! Не съм бедо! И аз не съм, на мен и такова ми се забави лекичко. Прелхата съм. Чакай са! Чакам те на входа, приел хата, бързо! Бързо, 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 бързо! Аре бе брат, 10 000 човека влязаха преди тебе. Айде, айде, ето мето, влизам, влизам, влизам. Айде, бе, давай сега сам, бързо! Ела! Бързо, бързо. Бързо, нагоре! Нагоре! Айде, чуперото е в къщата, влиза след нас. И в тази давай, стая, давай. Ела са. Мамка му. Бързо, кръстенка! То се заклещи! Монстър да му и помогнем! Бе, брат, държко, тогава така. Чакай, не, трябва... Не, а, стой! Ще го даря с шкаф! Остави го, остави го! Готово! Готово! Чакай! Ще го даря още веднъж! Пускай, няма да влизаш! Няма да влизаш! Ей така, да видим дали ще отвори нещо. Няма. Чакай! А, монстре! Отваря се! Преспокойно си го отвори, аз! Стой! Ела! Дръж затворено! Дръж затворено! Бързо затвори! Монстре, затвори! Затвори бе! Се, помощ за стълбите съм бе! Ама, къде си? Моля те, слез по стълбите надолу ми помогни. Веднага, щупиха ми се краката. Моля те, трябва да направиш едно нещо. Брат, затворете вратата, моля ви се, бе. Моля те, Васе, затрупват ме. Васе! Моля, брат, те. Чакай, бе. Погледи през дупката. Брат, затрупват ме. Погребаха ме. Васе, погребан съм. Еми ние това се опитваме в момента да направим тука. Васе, хвърли шкафовете долу по комина. Хвърли ги по комина, за да ми помогнеш. Педо! Педо, стой! Разкарайте! Оле. Отворете ми! Умирам! Умирам, мръднете го този диван! Моля ви се, мръднете го! Защо не ми помогна? Защо не хвърли още буклуци върху мене или не... Ама къде си бил? Има камина, до тебе точно! Трябваше да хвърлиш неща долу. Ааа! И сега какво, аз съм си стъпнат тука. Къде си? В камината съм отдолу още, на първия етаж. Ето! Ето! Помогни ми! Брате ми! А, готово, готово! Измъкнаха ме. Отклещиха те. Не са, не са! Чакай, ето няма нищо вече. А, ето сега. Свобода или смърт. А, кога направи с масите? Майко, майко. 69 с маси. 69 с маси. Това е най-умният човек на планетата. Веднага ме заобградите с маси от всякъде. Чакай, моля се кача върху елхата. Веднага ме заобради с масите. Чакай, чакай. Това наистина попри... Ама перото, нали знаеш, че убива от няколко метра? Не, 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 няма. А, така, затрупвайте ме, затрупвайте ме, заобградете ме, давайте, направете ме барикадо. Абе, то ще е по-добре в камината да те
Затрупваме. Чакай, ето тук фъгъл, ето тук фъгъл. Едно от пет, две от пет. Какви си ти работи? Давай, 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 почвайте да ме натрупвате с неща. О, къде си, бе? Ето ме, бе, тук съм кликнал фъгълчето. Е, бе, типа... Не, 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 няма да те трупам. Моля, чупа прозореца с стола. Да, заклиш, ти ме пак да видим. Не. Брат, осъзнаваш ли, че момента, в който не се хрием перотон, идва към нас? Чакай. Като те шибна със ето стол. Ала не, Василе. Брат, ама това няма место, не бъгвам в него. Само да ти кажа... Ти така се виждаш като умрял, ама педото като си насочи мишката към тебе. Ама хубаво, ама те ме затрупват. Ти затрупваш. Това е първият рунд, в който оцелявам, сериозно. Ти къде си, ела при мен веднага. Ето гледам те, плезят ти се. Ма хвърляй неща, какво се то не останаха, не... А, ето маса ти докараха. Идеален си. Не, ето аз поцелях. Оцеляхме момента, в който не се криехме. Това е последният рунд. Да. Аре, Педо. Един от двама ни. Един от двама ни. Няма. Но, че няма да е нито един. Ми брат, той има 43 човека. Добре, помниш, имаше едни бани, брат. На втория етаж. А, чакай, what? Имаше тия здрави замръзнани храсти, бе. Насам какво има? Ела на втория етаж, ела на втория етаж. Брат, ела на първия етаж. Тук има английската азбука. За хората, които не я знаят. Ето я. Забате Бойко ли? О, тук има много... О, някой щупи прозореца! Майко мила вандал такъв! Заклещиха ме. Тук има легло... А, има много бебета... Ами ние да не сме в Индия, бе, брат. Семейство с 10 бебета. На първия етаж най-дясната стая. И си грея задника и на тоя радиатор. Се стопля така лекичко. Ама, брат... А тук какво дими така, бе? Ела в главно, ела където бяхме миналия рун. Идвам, идвам, идвам. Ето ме, ето ме. Аха, така. Ела след мен. А, чакай, кой е това? Може да биш прозореца, да. Удри! Как го удари ти? С глава, как? Аз съм здраво стич. А, добре, ела след мен. Ето към новия вестник, чакай да видя какво пише. Бойко си подаде оставката. Къде си? Айде, бей. Нагоре ли? Айде, дядо Коледа. Така. А, тамън при Педото те закарах. А, браво, мерси, монстър, идеален си. Ще мина ли за подарък в шината? Не, няма да минеш, обаче аз се махам от тука. Да ми се умира. Идвам след теб. Идвам след теб. Ища... А, виждаш, перфектна къщичка. Да, пуза мен. Къщичка. За теб, ама аз вече ще живея тук. Така, ага. Че... Виж, чак... ето, за една кола и за два мани. Това означава, че... А. А, Педото идва насам обаче, стой. Видя, го махам се. Няма аз да умирам, ти ще умираш. Не. Тук има един клечо. Той не слезе долу. Васе? Паднах. Паднах. Качи се по стълбите. Стой малко. Той перото е на покрива. А, нещо гръмна. Бягай, бягай, идва! А, не, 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 не идва, не идва, не идва! Те размажа, видях го накъде, тръгнаше хора след него. А, това не е добра идея. Много добра идея, според мен. А, някой е във... Значи, прозорците с предмети не можеш да ги щупиш. Обаче с глава можеш. Арджито, 200 точки, лов за теб. Този няма да излезе от тука. Няма да излезеш. Да, перото ли е вътре? Ако излизай майната си. Е, ако беше перото, можеше да го запушим. О, леле, върза ми. А, чакай. Не знаех, че може да се застава на това дърво и се пребих. Аз се качвам горе. На погрева, айде на погрева. Ще караме шейната. Опитах се да вляза като нинджа през прозорец, ама не успях. Фак, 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 Педото идва. Ти какво тя чените, че има некадърника, брат? Рип. Добре, аз приключвам. Това беше... Днес не можах да стана Педо. Не, какво говоря? Хора, надявам се този тип да ви хареса. Ако не е така, дизлайквайте. Ако е така, лайквайте. Ако не си е... Как това не ме... Това ми хареса. Не знам перото как не ме уби тука. Буквално беше до мен. Здрасти. Па-па-па-па. Той подарък пада? What? Значи тоя подарък се хлъзгаше до тука. И накрая не успя да падне, така ли? Ай ще го бутна аз.
Тотали Нук ми дава подарък. Уу, мерси, мерси. Кво има вътре, а? Напиши в коментарите на YouTube. Кво има, а? Кво има в този подарък? Кво ми носиш? Само да не патка, че не искам. Не. А, малек пропаднах в ши... Даде ми 1101 точки. Това ли имаше в кутията? Той е горя. Олеле, майко! Вау! Днес беше наистина много странен епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!